сме като гребци на галера. Робите. Давайте, добър синхрон постигат. Само няма той, дето е с камшика. Пляс. Няма ли го? Няма. Сега ще се появи след малко. Ама вижте, така също става Рита. Ама тактувайте си. 3! 4! Ей, чао гаджи! 3, 4! 4. Ели? Еди, ако ти е студено, ще сега моля ми вода. Те не искат толкова. Я дай малко върху. Ето на таска сме, ето като. Аха, дай ме обратно аз. Не стига толкова, в момента е добре. И въртиш в различни посоки. Не, разсинхронизирахте нещо работата. Нещо да въртиме наляво надесно. Айде, давай са. Айде, чао га! Дай малко върху. Чао га! 4! 3! 4. Страшни сте, бе! А то не се казва 3-4, казва се раз-два. Ние сме Раз. оригинални. Да. Оп, чакай. Тя се казва първо, да ти се въртя. Щупи го, гледай. Ели? Лай тук по среда. А, така. Айде сега. Раз. Чакай, не искам на таска да отидем. Еми. Добре, чакай, ще се заснимаме. Снима в момента, да? А ти снимаш ли? Ама така те балансираш там, като застанеш. Ще пръснеш и ще прецакаш снимката. Мишок. Давай Ей, сега. водовъртеж ли имитирате сега? Два. По-много там караш. Върти ли подивица? Дай да, я си да тук да ни повозите малко дете. Ей, верно, айде. Дай ми цигарата, аз ще попуша. Тук ти си гърби тук. Я фърли тази цигара и ела тук да папаракуваш. Нямаш ли други цигари? Само стекало. Софи, вземе да Чакай, попушиш. Чакай, аз ще я държа, да. Ти ли ще пушиш? Аз ще държа. Захапай цигарата. Аз ще държа. Мога ли само да попитам? Да. Спите. Дърпаш напред. Ама не цигарата. Караш дебото така. Въртиме на едно място. Айде, давайте. И натискаш, чакай да не ме опариш. Чакай да е. И заедно с мимито, чакай се. Дайте дете.